Господи, аз изповядвам, че съм никой без Тебе. И изповядвам, че устата ми е като глина, която Ти можеш да помажеш в името на Исус Христос. Предаваме се на Теб и Ти благодарим за тази служба. Благодарим, Татко, за Твоят огън и за промяната, която ще посети сърцата ни в името на Исус Христос. И всички заедно казваме Амен, амен. Нека Господ ви благослови. Темата е "Не пропускай Бога". Заглавието на тази проповед можем да кажем като "Не пропускай Бога" и под заглавието "Намери и влез в своето място на призвание". Нека отворим Библията си в Евреи 6 глава от 10 до 12 стихове. Защото Бог не е неправеден, та да забрави вашето дело и любовта, която показахте към Неговото име, като послужихте и още служите на светиите. И желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Да не бъдете лениви. Кажи на човека до теб, не бъди ленив. А подражавайте на онези, които чрез вяра и дълготърпение наследяват обещанията. И всички заедно казваме Амен. Това, което тук Библията ни насърчава, е да не бъдем лениви относно Божията работа. Това, което трябва да осъзнаем като вярващи, че Божията работа е работа в истинския смисъл на думата. Божията църква е нива, а нивата е работа. И Христос казва, нивата е изобилна и имаме голям проблем. Всеки се записва в джоб център при Бога, обаче никой не иска да получи работа от джоб център. Така да се каже. И църквата днес е като място на джоб център, който предлага работа и всеки иска да се записва, да получи консумативите, да получи по някакъв начин помощи, но да не се включва да работи. И по такъв начин икономиката на църквата пропада. Така да се каже, Божията работа пропада. Божията работа не е яна на земята не защото Бог не я иска и не защото Христос не е направил това да се случва, а това е поради нас. Всички хора, които сме повярвали в Исус Христос, но не се включваме да работим, а чакаме само Бог да направи нещо за нас. Дали се замислихме много често за това, че имаме много желание? Ние наистина имаме много желание. Ние сме хора, които се молим и чакаме Бог да ни отговаря, но същевременно трябва да знаем, че Бог има желания. Бог има много желания. И тези желания до голяма степен зависят от нашата работа, дали ще работим за това или няма да работим за това. Когато ние сме включени в Божите желания, да работиме за Неговите желания, тогава ние отиваме в левела на християнството, за което Христос говори, ако някой е оставил поради мен, казва и поради Божията работа, тук се включват две неща, нали? Защото много хора искат да центрират живота си към Христос, но не и към Неговата работа. Но Исус казва, ако някой е оставил къща, нива, което означава дори работата си, жена си, децата си, баща си, майка си, заради мен и моето дело, да мека Неговата работа, той ще наследи много повече тук в този живот, а в идния свят ще получи и вечен живот. Тоест, когато ние се включваме в Божията работа, това ни въвежда в едно голямо възнаграждение от Бог. Тоест, за малко Бог те изпитва дали ще се включиш в Неговата работа, т.е. за малко имам предвид, има случаи, в който ще трябва да си отделен от семейството ти. Може би в случаи, в който ще трябва да оставиш работата ти. И в такива неща Бог те включва в един друг левел или друго ниво на християнство, в който ти получаваш много по-голямо възнаграждение от страната на Бог. И причината, поради което вярващите не се пускаме в Божията работа, е, че ние не очакваме Бог да ни възнагради за това. Тоест, ние не сме такива хора, които да не търсим наградата на Бог. Ние правим неща и рано или късно Библията заявява за това, нали, както в Евреи 11 глава 6 стих, там се казва, нали, който идва при Бога, трябва да вярва, че Бог съществува и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Примерно Давид, когато тръгна да убие Голят, той зададе въпрос, какво ще се направи на човек, който убие този Голят? И възнаграждението беше, че ще получи дъщерята на царя и също така, че домът му няма да плати данък на Израел. Когато ти тръгваш против Голят или неща, които
побеждават твоите събратия, така да се каже, защото Голят се смееше не на Давид, а на неговите братя. Когато ти убиеш Голят, Библията казва, че домът ти ще бъде свободен. Домът ти става свободен, когато ти убиваш Голят. Домът ти става свободен от този свят. От стреса на света, от немощта на света, от болестите на света, от неща, които побеждават нормалните хора. Ти не си нормален човек. Тоест, ако ти си вярваш, трябва да знаеш, че ти не можеш да си нормален човек. Това не е нормален човек. Колко нормален трябва да си, за да имаш двама души в себе си? Плътски и духовен човек. Хората в света, те са плътски. За тях е нормално те да са нормални хора. И никой не може да ги съди, че те вършат грехове. Това е природата на човека. Но ти имаш втори човек в себе си. Библията го нарича вътрешният човек. Библията го нарича духовният ти човек, новороденият ти човек. Вътре в теб има чисто нов човек. Човека, който Адам беше изгубил някога в Едемската градина, той отново е роден. И сега този твой вътрешен човек, Библията казва, че в образа на сина. Твоят вътрешен човек прилича на Исус Христос. Както нашият прабаща Адам, първият, прилича на Исус Христос, той беше създаден по образа и подобието на Бога, но когато изгуби чрез греха, този вътрешен човек в него беше мъртъв и затова той преживя смърт в деня, в който се греши, а телесната смърт го преживя на 930 годишна възраст. И сега, когато ти си повярвал в Исус Христос, да казва, че ние сме родени не от плътско семе, но чрез Божието Слово. По някакъв начин Божието Слово, как става? Това един Господ знае, но по някакъв начин това Слово влиза в твоя дух, нали? Влиза в твоето сърце и се новораждаш. Тоест, твоя дух става един дух заедно с Святия Дух. И ти ставаш чисто нов човек отвътре. Тоест, Святия Дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии деца. Когато Святия Дух идва в нас, нашия дух не умира, той не е изключен от уравнението. Нашия дух, напротив, той се съживява и той започва заедно да говори със Святия Дух. И затова Библията казва, че ние говорим на духовни езици, т.е. Святия Дух дава езици на нашия дух и изговаряме от неизговорими стенания. Ако ние се молим от умът ни горе до 5-10 минути, ние сме приключили. Но когато се молим от духа, ние може да продължим 5 часа. И винаги има нещо ново, което излиза оттам. Защото Святия Дух общува с Бог. Има молитва на общуване, не е молитва на искане. Молитва на искане може да е 3 минути, максимум 5. Ако се молим 10 души, може да е 30 минути. Но когато е молитва на общуване, ти можеш да вървиш и 6-7 часа. И там времето спира да съществува, защото ти и Бог сте в друго измерение. Измерението на Бог няма време. Времето, 24-часово време, 365 дни, това е за земята, но в небето няма време на часове и дни. Там няма календар, който е нашия календар. И в земята ние имаме календар. Но когато се включваш в Светая Светих и влизаш в дълбокото присъствие на Бог, там времето спира. И не е само в този смисъл, че продължаваш да се молиш за много, много време, но Бог ти показва бъдещи неща, защото в него бъдещето и миналото, всичко е в едно. Времето е в Бог. Бог не е във времето. И когато ти се включваш заедно с Бог, влизаш в една такава сфера, в която Той ти казва бъдещи неща и изчиства минали неща в рамките на една молитва. Бог е велик, Той прави такива неща. В деня, в който ние се новораждаме, в нас започва да имаме един такъв инстинкт да служиме на Бог. И с това, колко си по-нов във вярата, толкова си по-разпален. Това се нарича, както много хора го наричат, първата любов. Когато се новораждаш, в тебе се ражда инстинкт на щедрост. Те не ти казват, нали, нямаш нужда много да насърчава някой да задаваш, ти направо ставаш щедър. Ако напротив си иска понякога да изпразниш целият ти гардероб, да раздаваш всичко, което имаш, ти ставаш буквално щедър човек. Инстинктивно също така имаш чувство на призив, че живота, който си живял, едно, че беше грешен, но от сега нататък не е просто достатъчно да се пазиш от грях, а вече има нещо, което искаш да направиш за Бог. Почваш да проповядваш, почваш да благовестваш, колкото знаеш от Библията, искаш да кажеш нещо на Бог. Нали така? Тоест, този новороден човек вътре в теб има своята съдба. Плътският ти човек има една съдба и ще ви ги кажа, защото всеки има една и съща съдба в плътския смисъл на думата. Ако те горят в някои държави, както горят мъртвите, съдбата ти ще свършва там, където ги горят. Ако си в народ, който, например, погребват хората, плътската ти съдба ще завърши в 2 метра на 1 метър. И те заравят там, затварят те. Ако слагат камък, може да е по-хубав, може да е по-грозен. Името ти ще пише годината на раждане, годината на умиране, финито на музика. Слагаме хикс. Плътската ти съдба свърши. Много е велики. Много е велико плътската съдба, не знаеш. Тоест,
И затова е толкова глупаво да си горделив. Много е глупаво да си горделив, но човек е горделив, защото плътта иска да се гордее. Семето на Сатана се посява в плътта на Адам и ние се родихме по образа и подобието на Адам. И сега, онези, които се родиха от плът, имат това нещо в себе си, но онези, които се родиха от духа, те могат и да го нямат. Защото те са родени по образа и подобието на Исус Христос, който живее вече вътре в тях. Сега, и говорейки за призива и съдбата ти, твоето тяло вече е призвано да бъде жертва. Жертва в този смисъл, не че спира да живее, защото Павел казва, се размах с Христос, сега не аз живея, но Христос живее в мен. И той продължава и казва, и живота, който живея, значи не се притеснявай, ти не умираш, ти продължаваш да живееш, но вече не живееш за себето. Не живееш вече за твоите плътски желания, за твоите човешки амбиции, но живееш за неговите желания. Всъщност, неговите желания не става просто за Христос, който е отдясно на Отец, но твоят вътрешен човек, според вътрешният ти човек, според неговите желания, според желанието на твоето вътрешно естество. Твоето желание на вътрешното естество желая да ходи на църква, желая да дава. Вътрешният ти човек знае как да се моли. Вътрешният ти човек се пази от грях. Вътрешният човек може да прави велики неща в земята. Той може да отвори бизнес, с който не може плътският ти човек никога да се сеща за това. Вътрешният ти човек има велика съдба от Бог. И твоята велика съдба от Бог не е затворена до църковните стени. Нека си представим, например, раната църква. Раната църква нямаше апаратура. Нямаше светлини, нямаше камера, нямаше iPad, нямаше цяло това оборудване, хваление, което отнема най-много време и ресурс от, така да се каже, за приготвяне и оправяне. Как тогава те служиха да му се не види? Как служиха? Какво беше служението за раната църква, ако нямаха сграда, ако нямаха амвония, нямаха светлини, нямаха дори и детско служение? Нямаха и кухня, всичко се готвише в едно и също място, но те можеха да служат. Тогава какво представлява това служение? Това е много хубав въпрос, който човек трябва да се замисли. Какво представлява това служение, когато, например, главата на църквата, който разбира се е Христос, но също така Петър трябваше да бъде убит, Яков беше обезглавен, други бяха обесвани и изведнъж пастора ги няма. И те продължаваха да имат служение. Какво е залога това служение без пастир дори? Какво? Значи, въпросът идва тук, какво означава тогава да служиш на Бог? Представете си, например, ако и Христовата воля е било това, една църква с столове, един пастир да говори, хвалението зад него да свири, което е много важно да го има, защото това е време на поклонение и след това всеки се прибира в къщи и си живее живота. Ако това е бил волята на Исус Христос, Боже мой, това никаква воля не е на Бог. Аз не знам какво да кажа за това. Разбирате го? Тоест, това се нарича християнския капан. Тоест, ние сме си в нашата кутия, в християнските стени, хвалиме Бог, издигаме Бога, слушаме си Библията, изчистихме се от греховете, изкъпахме се много, защото излизаш в света, се умърсяваш. След това се прибираш в къщи и ще живееш добър живот, нали? Гледаш, нали, да пазиш себе си от грях, живееш нормален живот. Господи Исуса мой! Тоест, пастир, хваление и миряни. Това се нарича християнски капан. Я да отворим Библията си в 1 Коринтияни. И сега вижте какво се казва в 12 глава. Нека го вземем от 7 стих надолу. А на всеки се дава проявяването на духа за обща полза. Тоест, Святият Дух се явява в мен за обща полза. Което означава, че ако аз не ползвам някой, значи съм много безполезен. Защото на един се дава чрез духа слово на мъдрост, а на друг слово на знание чрез същия дух, на друг вяра чрез същия дух, а пък на друг изцелителни дарби чрез единия друг дух. Може ли да кажете заедно с мен стиховете, където казва друг, а на друг върши велики дела, а на друг да пророкува, а на друг да разпознава духовете, а на друг да разпознава езици и така нататък. И това е само една малка част, от която ти си друг. Не е само пастира, хвалението и църквата, Боже мой Христе. Това не е никаква Божия воля. Вие сте призвани за много повече от това. Вие сте призвани за много повече от това. Библията ни нарича наследници. Знаеш какво означава наследник? Аз не мога да си представям Бог да ми дава, например, наследство или, примерно, баща ти дава наследство, в който има нива, има къща, има много неща за оглеждане и ти само седиш вътре и си стоиш
и чакаш нещо да се направи. Не, това наследство, какво ще стане? То ще почва да намалее, всеки ден да намалее, и накрая покрива ще почва да падне, и накрая всичко става туш. И ето ти голямото наследство, което изчезна. Няма го, защото е изразходено наследство. Така и също Христовото наследство не е за изразходване. Христовото наследство е за умножаване. Христовото наследство е за умножаване. Амен! Слава на Исус за това! И още от началото, когато Бог създаде света, и след грехопадението, и след Вавилонската кула, Бог си търсеше един човек, чрез който отново да вземе земята за себе си. Между другото. Защото Бог никога не е създал земята за Сатана. Никога не е създал земята да бъде място на ада. Бог никога не е имал предвид земята да бъде отделена от Бог. Той е бил част от небето. Обаче, когато Бог създаде Адам и присъствието на Бог беше в Едемската градина, колкото повече Адам разширяваше Едем, толкова повече Божието присъствие щеше да завземе земята. Защото небесата са на Бога, но Библията казва, че Бог даде земята на човеците. И ако има нещо, което се случва в земята, нещо лошо, Бог няма никаква вина за това. Единственото това е решението на човека, който позволява на Сатана да си прави на земята каквото иска. И в един смисъл, колкото повече се трябваше да се разширява Едемската градина и колкото повече Адам можеше да пази градината, защото той трябваше да обработва градината и да пази градината и да пази жена си, Сатана да не я заблуждава. Както и да е, това е друга тема. Толкова повече Божието царство щеше да се разширява по лицето на земята. Но Адам отваря място на Сатана, съгрешавайки, той прави завет с Сатана в този смисъл, нали, приемайки греха на Сатана, приемайки предложението на Сатана, той скъсва своя договор с Бог да оглежда земята си без Бога. Тоест Адам имаше пълният избор или да има земята с Бога или без Бога. Той имаше пълният избор да владее над земята с Бог или без Бог. Обаче той го направи без Бог в деня, в който се грешава. И ако гледаме библейските гледни точки, той намира Аврам и решава, че ще вземе земята за себе си чрез човек, който му има доверие. Това е единственият начин. Единственият начин Бог да работи в земята е чрез човек, който се доверява на Бог, който вярва на Бога. Няма значение какво Бог ти казва, ако ти му повярваш, ти си праведен. Тоест, ти получаваш правото да имаш взаимоотношение с Бог, въпреки че си на земята, и получаваш правото да даваш територия на Бог в земята. И Адам беше първият човек, нали, той е първият, чрез който ние, затова го наричаме баща на вярата, първият, който бе наречен праведен чрез вяра. Авраам повярва на Бога и Бог му го вмени за праведност. Това е преди Мойсей и Стария завет. Имаме праведен преди Мойсей. Имаме човек, който дава десятъка си преди Мойсей, защото десятъка няма нищо общо с Стария завет. Десятъка е твоето взаимоотношение на даване и взимане с Бог. И затова Авраам даде десятъка. Авраам е праведен и затова той повярва и това му се вмени за праведност. Когато Бог призовава Авраам, спомнете си за това, той му казва, ще те направя отец на много народи. И също нещо, което му казах, ще ти дам земя. И той го прозвава Авраам, повярва в Бога и Бог му го вменява за праведност. И през цялото това пътуване, докато Исак се ражда, ние виждаме Авраам да прави неща, които не биха могли да бъдат подходящи за праведен човек да направи. Примерно той излъга за жена си, че му е сестра, защото се плашеше. Опита да помогне на Бог, взе слугинята Агар, изпаса слугинята си и се роди Исмаил. И още десетки други неща, които можем да ги описваме, че Авраам трябваше да стигне до един извод, в който да разбере не аз и моята сила, но Бог. Но Бог е онзи, който е способен да направи това обещание да се случва. Тоест, ако ние сме хора, които искаме да ходиме с Бог и не знаеме Божиите обещания и не работиме за Божиите обещания, ние ще изгубиме пътуването с Бога и животът ни ще бъде просто този християнски капан. Църква вкъщи и нищо повече от това. По пътя Авраам трябваше да се научи, че няма да е чрез неговата сила. Тоест, наследяването на Божиите обещания не е чрез нашата човешка сила, но трябва да е чрез него. След това Израел по същия начин трябваше да научи, че тя ще наследи земята, която Бог обеща на неговите бащи, не чрез неговата сила. Когато те видяха високите еднакови синове,
Те се опашиха и се върнаха и Бог ги наказал да бъдат 40 години да се лутат в пустинята. И когато Исус Навиев взе новото поколение да влиза в обещаната земя, ерихонските стени нямаше как те да ги превземат чрез своята сила, но можеха да ги превземат само чрез едно покорство. Бог от века работи по такъв начин. Покоряваш се и Той го прави за теб. Покоряваш се и Той го прави за теб. Ако има нещо, което най-много трябва да помниш от сега до сега, което сме казали, това е когато се покоряваш, Бог прави своите обещания да се случват за теб, което изисква твоето покорство. И затова те трябваше да завземат първия град Ерихон чрез покорство и започнаха да обикалят около стените. И на 7-я ден затръбиха и стените паднаха и така те завладяха обещаната земя. И така цялата Библия, ако може да погледнем, винаги ще видим, че чрез покорство ние наследяваме Божите обещания. Затова и Библията ни казва на нас, 6 глава, примерно 13 стих надолу, ако може да прочетем заедно, там се казва, защото когато Бог даваше обещания на Авраам, понеже нямаше никого по-голям, в когото да се закълне, закле се в себе си, казвайки, наистина ще те благословя премного и ще те умножа. И преумножа, и така Авраам с дълготърпение получи обещанието. Защото човеците се кланят в някого по-голям от тях. И клетвата, дадена в потвърждение, слага край на всеки спор между тях. Затова Бог, като искаше да покаже по-ясно на наследниците на обещанието, вижте, Бог искаше да покаже по-ясно на наследниците на обещанието, кажи, това съм аз, това съм аз, че намерението му е неизменно си послужи и с клетва. Та, чрез две неизменни неща, в които е невъзможно Бог да излъже, да имаме голямо насърчение, които сме прибягнали да се държиме за предстоящата ни надежда. Ние се държиме за предстоящата надежда и Бог има две неизменни неща. И това е обещание и клетва. Той даде клетва на Авраам, че ще си изпълни обещанието и той обеща. Тоест, ако ти следваш Бог, без да го следваш за Неговите обещания, ти ще се превърнеш на живот, който е в капана на църквата. Сложиш само църква и вкъщи. Без да искаш да направиш нещо за църквата, на твоите братя, и без да искаш да завземеш света за Господа. А Бог има в предвид, че Той иска света за себе си. Той иска да завземе света, Той иска бизнесите на света, иска училищата на света, иска църквата на Бог да свети. Тоест, надеждата ни и желанието ни да следваме Божите обещания ни прави така, че да прониква зад завесата. Онова, което държи в света е светих, е когато искаш да следваш Божите обещания. Следователно, когато идваш на църква, трябва да очакваш Божите обещания да се случват за теб. Ако не очакваш Божите обещания да се случват за теб, ти не си стимулиран да го следваш, защото не виждаш смисъл. Какъв е смисъл, например, вместо да отиваш на работа, вместо да стоиш вкъщи да почиваш, ти отиваш на църква, обаче ти нямаш очаквания. И когато идваш без очакване, ти буквално нищо не получаваш, идваш празен, тръгваш си празен и нищо не искаш да направиш за твоите братя. Тоест, ние говорим за Божията работа, но ти си иска да работиш, защото ти не виждаш смисъл. Ти така че имаш хубав живот, имаш заплата, нямаш други амбиции. За какво трябва да работиш, нали? Тогава нямаш стимул да работиш за християнството. Нямаш стимул да работиш за братството, когато ти не следваш Божите обещания. Но знаете ли, колкото и обещания да има Библията казва в Христос те са да и амин. Ако ние сме Божи деца, това означава, че ние сме Божи наследници. Сега, може да кажеш заедно с мен, аз съм наследник на Христос. Тоест, ако ти си наследник на Христос, имаш наследство. И твоето наследство не е просто идване и отиване на църквата. Твоето наследство е много повече от това. Ти имаш наследство на изцеление, имаш наследство на снабдяване. И това са най-малките неща от част от твоето наследство. Имаш наследство да бъдеш глава и не опашка. Всичко това са включени в наследството. Обаче това наследство изисква едно. Колкото повече се покоряваш на Бог, толкова повече от наследството се пуска към тебе. За да влизаш в своето място на призвание, изисква покорство. И първото покорство е в Неговата църква. Библията казва, наследеният в Божия дом ще процъфти в дворовете Господни. Тоест, ако искаме да изпълняваме нещо за Бог, ние без църква не можем да го направим. Понеже
това, което видяхме още в началото, в 6 глава на Евреи, там се казва, че Бог няма да забрави нашия труд, как сме се потрудили и сме послужили на светиите. Тоест, ако ние не служиме на светиите, ние не се трудиме за Божието дело. Тоест, без църква, знам, че звучи странно, но без църква ние не можем да изпълняваме Божията воля. Защото най-малкото нещо, което трябва да направим, е, че не можем да обичаме Бог, ако не обичаме ближния си, ако не обичаме брат си, когато виждаме. И ако искаме Бог да ни възнагради с Неговите обещания, ще трябва да послужим един на друг, да се потрудим един за друг. Защо се трудим един за друг? За да може да порасваме. За да може твоя брат да порасне и да влезе в своята съдба. Но съдбата на твоя брат никога не спира от това да бъде част от църква и да се грижи за църквата си. Ти можеш да си много успешен в дадена сфера в света, но никога не трябва да спираш да бъдеш част от църква и да се грижиш за своите братя. Тоест, има неща, които ние винаги трябва да правим като християни и никога не трябва да питаме Бог дали да го направим. Номер 1. Ние трябва да се пазим от греха. Номер 2. Ние трябва да четеме Библията всеки ден. Ние трябва да постим и да се молим. Ние трябва да даваме, както дарение, така и десятък. И ние трябва да бъдем редовни на църква. Тези 5 неща, ние нямаме въпрос дали да ги направим или това няма нищо общо, Господи, призоваваш ме да отидем на църква. Не. Ние не питаме Бог за такива неща. Тоест и Бог пробва твоята вярност в тези 5 неща. Когато си верен в даване, в молитви, в четене на слово, в редовно посещение на църква и помагане в църквата, да обичаш брата си, да направиш нещо за тях, да срещаш своите братя, тогава ти отключваш твоята съдба. Тогава ти отключваш твоята съдба. И там се казва вече, нали, оттам вече ти разбираш дали си пастир, дали си учител, дали си пътуваш служител, дали си бизнесмен. Ти можеш да си бизнесмен и пътуваш служител, не, ако Бог ти дава благодат да направиш и двете. Оттам вече ти започваш да разбереш какво Бог ти дава на твоя вътрешен човек, какво е включено в твоята съдба. Защото за да влезеш в съдбата ти трябва да пораснеш. А Библията казва, че онези, които ядат млякото на Словото, са още младенци. Но онези, които чрез упражнение учат чувствата си да разпознаят Божията воля, те порасват. Тоест, порасналите във вярата не се водят от чувствата. Порасналите във вярата заповядат на чувствата си, как да се чувстват те. Тоест, ти си пораснал във вярата, когато ти водиш твоите чувства. И ти не трябва да чувстваш дали да се грижиш за брат си. Напротив, твоите чувства понякога ще ти кажат, не го прави. Виж на тебе дали някой ти помага. Не дай да звъниш. На тебе някой звъни ли ти? Ми не звъни, душа моя, прав си. И тогава какво правиш? Тогава ти ставаш бебе християнин. Тък му порасваш и изведнъж ставаш пак бебе християнин. Защото духовният ти растеж напълно зависи от това колко се покоряваш на Бог. И честно казано, в моя християнски живот аз съм видял, че можеш да пораснеш и можеш да станеш и малък. Много, много бързо можеш да станеш и малък във вярата. Тоест, ти понякога можеш да имаш добра история с Господ, обаче спираш ли да правиш нещата, които си правил с Бог, директно ти ставаш друг левел вярващ. За да може Бог да те спаси. Звучи странно, това е факт. Бог желая да те спаси. Това му е много по-важно, отколкото, например, ти какво ще направиш в земята. И в случай, например, ако той ти слага голяма товар или голяма задача, която ти не можеш да дигнеш, това ще бъде като 130 кг щанга, без да си дигнал ти поне 60. Това ще падне върху теб и ще строши гърдите ти и ще умираш. Бог няма да дава товар, който ти не можеш да носиш. Но служението всъщност е товар за носене, който ти увеличава мускулите на вярата. И трябва да започнеш с малко, за да стигнеш до много. Тоест, ако ти сега не идваш, не чистиш, например, в църквата, не си в детското служение, не помагаш в хвалението, ти не дигаш никакви килограми. Никакви килограми, само килограмите на света носиш. И това са изпитанията на света. И в този случай, смешни истини, и в този случай ти се превръщаш на човек, който носи само тежестите на света, а тежестите на света, дори които са дадени, те не са за да може да те провалят, те са за да може да развият мускулите на твоята вяра. Тоест, тежестите, които идват от света, нали, защото тях не можеш да ги пренебрегнеш, те са за да ги тласнеш обратно. И колкото повече тласнеш, толкова по-големи тези ще тласнеш и ще се научиш как да носиш по-големи отговорности. Защото в твоето увеличаване се увеличава отговорността. Понеже отговорностите ти, докато са само за теб, нали, нямаш проблем. Обаче, когато си лидер, ти си отговорен и за другите. И ако ти не си успял да водиш себе си, Бог няма ти да водиш други хора. Ако ти не си бил редовен в твоя живот за себе си,
редовен в твоята молитва, редовен в твоето даване, четене, редовен в това ти да се пазиш от грях, ти да бъдеш мъдър с Господа, Бог няма ти повери други. Понеже ти заедно с теб ще провалиш и другите. Ще станеш като слепец, който води слепеца. И затова, когато Бог призовава един служител, той работи с него по специален начин. Той го натиска малко повече. Малко по-сериозни изпитания му дава. Нали? В тайно. Другите да не знаят. Изпитва го малко повече. Създава му възможности, които да го отклонят от служение. И Бог казва, окей, не са отклонени. Един път, 2, 3, 4, 5, 6 пъти. Добре, поверявам ти служение. Тоест, ако Бог не е завършил с теб първото нещо, което е започнал, той не ти дава next level. При Бог не работи това. Бог ти дава следващо ниво на влияние, помазание и служение, след като си бил верен на първия. Ако не си бил верен на първия, при Бог не минава това, той те прескочи нататък, той те връща в първия клас. И това е за твое добро. Ако не си минал през степените, които Бог те води, изведнъж отидеш на голяма степен, тогава това не е увеличение от Бог. Може би човек те поставил там или ти поставиш себе си там. И тогава падението ти става много по-голямо. Повече се чува. Защото, например, вместо да падаш от поне третата стълба, ти падаш от стълба номер 30 и се чупуваш, когато паднеш. И в такъв случай, когато Бог не е работил с тебе на левели, не е работил с тебе на нива, той не може ти да даде твоя призив да влезеш ти в твоя призив. Да се знае точно какво трябва да направиш в живота ти, главният ти призив от Бог. Ти трябва да си верен в малките неща. И твоите малки гирички са в църквата. Защото църквата е място на болница, на капалня и на тренировъчна зала. Тренировъчна зала за тези, които са по-силни, нали? Защото ти тренираш върху братите ти, как да ги проповядваш, как да ги насърчаваш, как да им помагаш. А за тези, които са съгрешили, вчера, например, без да искаха, направиха някой грях, за тях днеска това е болница. И сега, ако вместо да те водим в болница, да ти правим, нали, определени бинт, да ти сложим, например, да ти оправим раните, ние ти казваме, сега в фитнеса, ти ще се разболееш, ще фане температура, няма може да дигнеш нищо. Значи тогава църквата за тебе се превръща в болница. И най-вече църквата е дом. Най-много от всичко, църквата е дом. Дом за всички. Дом за онези, които боледуват, дом за онези, които искат да тренират и дом за онези, които искат да излизат. Защото ти, за да можеш да излезеш в света, трябва да излизаш от някъде. И затова Христос казва, през мен ще излизате и през мен ще влизате и пак ще намирате. Тоест, когато ти излизаш от присъствието на Бог и служиш в света, излизаш от църквата, носейки църквата в себе си и служиш на света, тогава ти не си сам. Защото ти не си призован да служиш в света сам. Ти служиш от името на Христос и от името на църквата. Без църквата не можеш да си вярваш. Това е факт. И това е библейски факт. И с това много хора би да казвали, че ще дойдат мнозина хора, които ще кажат, не ли в Твое име сме извърши велики неща. И Исус ще им каже, идете си от мен, които вършите беззаконие. Тогава какво е законът на Новият Завет? Законът на Новият Завет, ако не сте го виждали, ще го видим заедно. Дай да го видим заедно. Най-кратко казано, това се намира в Евреи. По-точно Галатяни, Галатяни, 6 глава. Ето вижте как може да изпълнявате Христовия закон. По-кратко от това няма на къде. Отворете Галатяни 6 глава и вижте сега какво се казва там. 2 стих и 6 стих и 9 стих. Един на друг теготите си носете. И така изпълнявайте Христовия закон. Ние може да носим теготите един на друг и така изпълняваме Христовия закон. Тоест, аз съм беззаконник, ако нямам братя, на които да помогна. Аз съм беззаконник в такъв случай. Това е факт. Ти можеш си много силен във вярата, да крещиш, да правиш много неща, но ако ти нямаш братя, ти си беззаконник. Това е факт. Тоест, беззаконник означава човек, който не изпълнява закона на Бог. Закона на Христос. Ние се освободихме от Мойсеевия закон, обаче имаме закон на животворящия дух. И този закон включва братята ти. И това знам, че звучи странно в момента. Вижте, аз ви гледам физиономите и разбирам, че ви е странно, но това е факт. Защото не ви се иска да е така и на мен. Но това е така, защото Господ го иска. Не винаги ти си иска да искаш да обичаш братята, нали? И когато говорим за любовта на братята, ние говорим за любовта агапе. Това не е моята човешка любов. Моята човешка любов е за жена ми, за децата ми и за майка ми. Аз като човек не мога да обичам хората повече от пръстите, които мога да броя. Това е моята човешка любов, нали? Мога да имам любов като приятел, например, да обичам Динко като приятел, например, или пастор Димитър не само като пастор, но и като приятел. Но не може тази любов да ми стигне за братята. Тя е много недостатъчна.
Тя е толкова достатъчна, че понякога аз не обичам себе си. Понякога гледам себе си и си казвам, това ако не бе го направил, ще е много по-добре. Понякога не можеш да обичаш себе си. Но Божията любов е достатъчна за всички. Божията любов е достатъчна за теб, достатъчна за братята ти. Божията любов агапе. Как приемаш тази любов? Приемаш я, когато я приемеш, че Бог обича теб. Когато ти си сигурен, че Бог е приел теб заради Христос, заради Неговата жертва, няма нужда ти да бъдеш по дела праведен, за да можеш да се прият от Бог. Бог вече те е приел и с това живееш праведен живот. Затова можеш да вършиш дела на праведност, защото ти вече си праведен. Ти не чакаш да правиш дела, за да бъдеш праведен. Ти си праведен заради това, което си направен да бъдеш праведен. Но ние не сме еднакво святи. Някои братя са по-святи, други братя малко по-несвяти. И в това ние тренираме нашата вяра. Не дали ще бъдем праведни, а колко по-святи ще бъдем. Колко повече имаме страх от Господа. Обаче в мига, в който ти вярваш, че Бог те обича. Погледни малко към себе си и кажи, Боже, много му обичаш. Моля айде кажи го сега. Боже, ти много му обичаш. Знам, че не го вярвам, ама така казва Библията. И с вас ще повярвам. Алелуя! Бог те обича. И всеки път, когато ти вярваш, че Бог те приема, Бог те обича, това е резервуара, през който Бог пуска с Неговата любов към теб. И тогава ти имаш Неговата любов към другите. И можеш да обичаш с хората с Божията любов, не с твоята. Твоята е много недостатъчна. И по такъв начин ти ще изпълняваш Христовия закон. Защото имаш ли любовта на Бог, ти не можеш да си християнин, който седи на едно място. Не можеш да си християнин, който седи на едно място, когато имаш любовта на Бог. Както един човек, който има силно духа на света, не може да го държиш вкъщи, така и човек, който има силната любов на Бог, не може да го държиш вкъщи. Нали знаете онези светски хора, които много обичат света? Ти не можеш да го държиш вкъщи. Ще излиза с приятели, на казино ще отива, на дискотека ще отива. Не мога да се изморяват тия хора. Когато съм бил в света, имал съм такива приятели, те пият 24 часа. 24 часа купон. Не си братя, не могат да се молят 24 часа. Обаче в света имат голяма енергия да го направят. И някой мисля, че просто е плътска енергия. Има и духовни енергии за тия работи. Не е само енерджи дринки. Има и други неща. Нарича се сатанински дух, който дава енергия да правиш лоши неща, защото и това си иска сила. Някои хора са силни да правят зло. И това са сатанински сили. А ние трябва да имаме силата на Бог, за да направим добро. Защото света разбира само от сила. Света не разбира много от власт. Сатана владее чрез сила. Той не владее чрез власт, защото той изгуби властта, обаче той владее чрез сила. И светските хора владеят чрез сила. Затова Библията ги нарича зверове. Зверовете в Библията това са светските управители. Те владеят чрез сила. Ако не са овластени от Бог, значи е чрез сила. И всеки човек, който не е овластен от Бог, той владее чрез сила и така се превръща в звяр, вместо към добър, така да се каже. Но това е друга тема. И сега, накратко казано, Христос дойде и Той иска да завземе земята отново. Тоест, Бог да завземе земята означава да завземе хората. Защото за Него хората в земята са важни. И ако има някаква икономика, която да помогне за това, Бог е окей с това. Ако има някой бизнес, който може да помогне за душите, Бог е добре с това. Защото на Него душите му са важни. Обаче тези души Бог не може да ги спаси сам. И да ви кажа друго, и ние не можем да ги спасим сам. И още повече, знам, че звучи странно, и Святия Дух не може да ги спаси сам. Святия Дух иска теб да го направи. И затова най-великият учител, който е живял някой в земята, той е Исус Христос, той е научил много неща на своите ученици и каза, не напускайте Иерусалим, докато не приемете сила отгоре. И каза, но когато дойде Святия Дух в вас, ще приемете сила отгоре и ще бъдете какво? Свидетели. Във време, в който ти не искаш да свидетелстваш за Исус, ти губиш силата на Святия Дух. Ако ти не си свидетел на Исус Христос в църквата, свидетел на Исус Христос в твоя живот, ти си свидетел на Исус Христос. Когато гледат твоя живот, трябва да знаят, или Бог го прави, или няма как да стане. Ясен, аз го познавам, бе. Той няма как да направи такива неща. Ама явно Бог му е помогнал. И затова, когато почваш да биеш на гърдите си, ако Бог иска да покаже славата си в теб, Той те връща в първи клас. И те прави известен колко си паднал. Има такива случаи, за да можеш да дигне пак горе, за да можеш хора да кажат, да, не е Той. И след това и ти си казваш, наистина не съм аз. Господ е. И когато ти си готов да направиш такива неща, тогава Христос почва да се явява в теб. Защото твоята гордост е като капан, не като капан, но като скривалище за проявата на Святия Дух. Тоест Святия Дух не може да се прояви в теб, когато казваш, аз бе, нали?
Все пак, нали, знам, Божия дух е с мама и аз много хубаво говоря. Виж колко го впечатлих. И тогава Божите дарби почват да спират в живота ти. Когато искаш да изявиш себе си, нали. Но когато ти знаеш, че това е Христос, което означава твоят вътрешен човек, но когато си убеден, че в твоят вътрешен човек прави тези неща, нали, т.е. именно за това трябва да знаете словото за вътрешния човек. Твоят вътрешен човек си ти, то пак е ти. Но когато служиш на Бог с вътрешните човек, тогава славата не е само за Бог, но ти се радваш и за твоя вътрешен човек, защото ти си човекът вътре в теб. Ти си човекът всъщност вътре в теб. И духът на светълство, който светълства заедно с духът ти, който живее в теб, върши Божиите велики неща. Но ако човек не знае това, той не иска да се включва и Божията работа, защото той нито възнаграждение чака, нито нищо. Аз си спомням добре, когато бях в Германия, ние живяхме в Германия почти 6 години и толкова сме се борили, например, да имаме квартира. Там се роди първият ни син. Служихме там в една църква, нали, събирахме се вкъщи като пастирско служение също. И един ден Бог ни каза, просто трябва да заминем за България. Тъп му си взех хубава работа, хубава квартира, живеех точно до гората, добра заплата, последен модел Audi беше ми даден от фирмата ми. И си казахме, добре, знаеме, че Бог говори, ще го направим. Събирам си багажа заедно с съпругата ми, тя беше бременна на второто ни дете, взимаме и първият ни син, заминаваме за България, без да знаем какво ни очаква. Тоест, това, което казвахме и на нашите приятели, защото всеки се очудваше, защо ние тръгваме от Германия и се преместваме в България. Ние бяхме част от пробуждане, бяхме се посветили, нали, като членове на пробуждане, но Бог ни върна в България да служиме с пътуващо служение. И така тръгнах и преминахме през много тежки времена, т.е. финансови високи сезони. Защото в България аз буквално не знаех какво да направя, не знаех как изобщо ще оцелея в България. Така и се случи, аз не знаех какво мога да направя, за да може да преживея, нали, още повече пък да имаш и заслужение. И затова преживяхме доста трудности, но никога не съм спирал да проповядвам. Отивах да проповядвам, не знаех следващия ден дали ще имам пари за бензин или за семейството ми, но винаги Бог снабдяваше, никога не сме останали. И изведнъж виждаш себе си, Бог ти дава такива големи обещания. Даде ми обещания на дом, обещания на земи, много неща. Просто аз вярвах в тях, но нищо от това не виждах. И ми беше много тежко. Беше ми тежко, защото хората се докосват, църкви се възстановяват, служители се влизат в своето място на служение. Бог правише своите неща, нали, чрез служението ни. И Бог се проявяваше, всеки беше благословен, обаче аз виждах как аз не съм добре, защото Бог ми обещава неща, но аз не ги виждам. Защото семейството ми преминаваше през такъв тежък период, че нямах дори възможност да ги държа вкъщи. Имахме наша къща, която не можех да стоплям, понеже пускаш климатики. Климатика се оказа, че е малък, който бяхме купили. Беше студено и затова съпругата ми трябваше да спи заедно с децата ни у майка си. И ето теб, ти си супер проповедник, помазан, правиш неща за Бога, обаче се превираш, дори не можеш да се погрижиш за твоето семейство. Казвам ви тези неща, защото наистина бяха ужасни тежки периоди, които съм преживял. И трябваше да пътувам около 400-500 км на седмица, без никой да ми помага за финансово дело. Трябваше да се доверя на Бог, че ще отида някъде и че някой ще дава дарение, за да може аз да продължа следващия ден да направя нещо за Господа. И това не е продължило малко време. И един ден казах на Бог, Боже, престани да ми покажеш тези неща. Много ме боли. Престани да ми покажеш обещанията на дом. Престани да ми кажеш обещанията за земи. Боли ме, защото затварям очите си, аз виждам много обещания, които Бог ми обещава, ако му служа, но отварям очите си, аз виждам хаос и ме болеше твърде много отвътре. Казах, Боже, не ми ги показвай тези неща. Тогава хората, които ме познаваха, нейните близки, моите родители ми казваха, от теб човек няма да стане. Как можа да си изгубиш хубавото работа? Имаш толкова талант да направиш такива неща. Ти си тръгна да проповядваш, проваляш семейството си. И аз казвах, ще видите, Бог ще ми даде дом за 2 години. И аз ще направя всичко това, което може да направи един човек за 30, аз ще го направя само за 2. Братия мои, да ви кажа, стана за 1 година. Ние за 1 година си построихме къщата. След всички тези периоди. Амин. И другото свидетелство, което мога да ви кажа, че когато Бог беше ни обещал земи, ние взимахме масло с съпругата ми, отивахме в полето, наливахме масло, без да знам откъде ще взема парите за това. Казвах, аз имам земи, аз изповядвам, че аз имам земи, аз имам бизнес, аз съм помазан, аз съм благословен човек, въпреки че нямах пари в джоба си. И се случи така да отиваме на църква, не ми стигнаха няколко стотинки да се взема кафе, минавах през едно място, тръгвахме за София на църква и не ми стигнаха, мисля, че 23 стотинки. И човек каза, 23 стотинки, не се преснява, викам, нямам проблем, вземи сега кафето.
И бях радостен, взех кафето и продължих към София. На връщане не ми стигнаха 70 стинки за нафта. И жената каза, не се тревожи. Няма проблем. И тогава аз получих вяра, че ще купувам нещо, но без моите пари. Така и стана. Халелуя! Така и стана. След този период Бог беше ни дал 12 оранжерии на името на моята съпруга. Бог се прояви, но аз трябваше да бъда верен в това нещо. Тоест, ако искаш Бог да прояви своите обещания към теб, включи се в Неговата работа.